И след малко за последен рук за първата част от време следва след това да се готвят. Ние ще речем секунди време. Тези отбори играят сега. Редзон също. Отдето снег се съдява. Отдето снег се играе. Редзон също отдето снег се последва от днеска. За днеска. За първата част от елемента след това я играят обяд. И от 11:40 продължаваме 14 секунди ръдове. Обяда е много за всички ученици. Президентът в сградата, вляво, немски автор. Какво се случва напред? Напред се случва следното. Благодаря Редзон, техни различителите, които играят в партньори на Отдето Снексус. Победителят миналата година в състезанието за представяне на проект. Отдето Снексус се справят много добре. Отдето Снексус се точва църква. Здравейте, ще се да ги блъсна. Пуснаха и двете, ще пика и двете здравейте, аз ще само надам. Оставаме от 34 стъди до края. Да оставим да малко почитам да се концентрираме. И изведете да бъде чакал втората да са още по-бързи групи. 24 стъди до края. Седмайс